всички. Аз съм 123. Не 120. И днес ще ти кажа как да си сложите така фон на десктопа. Абонирайте се за мен най-вече. Лайк и пишете коментари. Абонирайте се за мене! Кое бе? За коя епичност говорим? Тъй така че е персонализиране. Това беше епично! Епичност! Епично, брат, епично. Не, за тая епичност в Call of Duty Ghost. Епичност! Не видиш, че най-вече че от игра, които тук убива. Гледайте клиповете ми на Call of Duty Ghost. Ще видите за какво ви говоря. Колко мисии си имам сега? Колко мисии си изпълням? Добре, така си избирате някакви застрелях моя теми. Ако нямате никакви текстове, не изтегляте още. Стеглите теми. Какво? Да. Ще го правим после. И оттей тук влизате. Не ги броя. Си върху темата и тя ето се появява. Аз бях Дани 123, абонирайте се, пишете, лайквайте и така нататък. Дани, насичаш лекичко. Хрис?